Имаш ли добра приятелка, на която разказваш всичко? Сигурна ли си, че всяка тайна трябва да стига до нея? Всяка жена има поне една приятелка, която нарича най-близката. Жена, с която споделя болки, радости, страхове, съмнения и тайни. Понякога дори повече, отколкото със собственото си семейство. Но има една тема, за която рядко се говори открито – границата между приятелките и семейството. Здравейте отново, от мен Съветник. В това видео ще говорим спокойно и честно за нещо много важно. Защо една жена не бива да допуска дори най-добрата си приятелка твърде навътре в семейния си свят? Не защото приятелките са лоши, а защото семейството е крехко, лично и свещено пространство. Първа точка. Приятелките са по избор, семейството е твоята основа. Приятелките идват в живота ни по избор. Някои остават задълго, други си тръгват без обяснение. Семейството обаче, партньорът, децата, родителите, е мястото, в което живееш всеки ден и носиш последствията от всяко решение. Когато допускаш приятелка твърде близо до семейните си отношения, често забравяш, че тя не носи отговорност, ако нещо се разруши. Ти оставаш там. Ти живееш с резултата. Втора точка. Женските разговори са емоционални и точно за това опасни. Жените говорят от сърце. Когато са наранени, ядосани или объркани, споделят повече, отколкото трябва. Днес това е просто разговор между приятелки. Утре обаче животът може да се обърне и думите, казани в слаб момент, да се превърнат в тежест или дори в оръжие. Дори най-добрата приятелка може неволно да използва чутото по начин, който да те нарани. Трета точка. Съветите на приятелките винаги минават през личната им призма. Всяка приятелка гледа твоя живот през своя опит, своите страхове и своите разочарования. Фрази като «Аз на твое място нямаше да търпя това» или «Това не е нормално според мен» могат да посеят съмнение между теб и човека, с когото градиш дом. Понякога един съвет, даден с добро намерение, е достатъчен, за да се появи сянка между теб и семейството ти. Четвърта точка. Много семейни конфликти започват извън дома. Често проблемите не започват от дома, а в разговори навън, с приятелки, колежки, познати. Един поглед, една дума, едно сравнение, една загриженост, която всъщност носи хаос. Истината е проста и понякога болезнена. Приятелките си тръгват, но ти оставаш да живееш със семейството си. Пета точка. Истинската женска мъдрост е да пазиш личното. Не всичко трябва да бъде изказано. Не всяка болка трябва да бъде споделена. Семейството се гради с тишина, доверие и вътрешна сила. И се руши с думи, казани в грешния момент и пред грешния човек. Да пазиш личното си пространство не е слабост. Това е зрялост. Заключение. Да пазиш граница между приятелките и семейството си не означава, че си студена или недоверчива. Означава, че си жена, която разбира стойността на своя вътрешен свят. Приятелството е ценно, но семейството е твоята крепост и не всеки има право да влиза в нея. Това беше за сега от мен, Съветник. Надявам се да съм бил полезен и да съм успял да ви дам правилния съвет. Благодаря ти, че изгледа това видео до край. Надявам се думите да са те накарали да се замислиш и да погледнеш по-дълбоко на отношенията в живота си. Ако това видео ти беше полезно, абонирай се за канала и се върни и за следващите видеа. Напиши в коментарите каква тема бихте искали да разгледаме в следващото видео.